пълният набор хибриди слънчоглед от трите технологии – Express Sun, конвенционални и Clearfield Plus – могат да се видят на демо полето на Portfolio Farm 2022 край село Езерче, област Разград. Оправдано, най-голям е интересът към новите попълнения в листата на Corteva AgriScience за 2023 година и в трите технологии, които отговарят на високите изисквания за ефективност и рентабилност в производството на слънчоглед. Тази година изпитваме няколко нови хибрида. Акцентирахме на тях, за да можем да запознаем производителите в аванс с тяхното състояние. Хибридите тук, които изпитваме за първи път, са P64LS162, P63LS166, най-ранното ни предложение, и средноран хибрид в високоолейновия сегмент P64 HE418. За него ще кажа няколко думи, тъй като така портфолиото ни се разнообразява. Вече имаме 4 хибрида по експрес технология и всъщност едно много добро решение и в стопанствата, където са ограничени с паразита синя китка при отглеждането на високоолейнови слънчогледи. Още едно ново предложение, само че в линоловия сегмент P64LS168, успяха да видят производителите тук. Той е сравняван и така допълва P64LS137, носи много от неговите характеристики, но в същото време е едно по-ниско растение с много добра толерантност при ключовите болести. И до него запознахме производителите с най-ранния ни P63LS166, идващ да наследи добре наложения тук в отделни райони и на Разград P63LS113, ранни предложения, подходящи и за втора култура. Много добър хабитус показват растенията, ниски, харесаха се много от производителите. Ранните хибриди при слънчогледа, точно както и при царевицата, дават тази сигурност в разнообразяването при организиране на производството. Те се справят много добре при екстремно засушаване с по-къс вегетационен период, са добър вариант и за разпределяне на жътвата. При средноранните предложения имаме с какво да се похвалим. Тази година производителите ще могат да закупят и хибридът P64LS162, хибрид с водещо представяне във всички наши вътрешни изпитвания тази година и в демо опитите. Ще проверим това. Сравняваме го до LS136 тук за района на Разград, където подходящ в годините се оказа хибридът P64LS136. Новости имаме и в Clearfield Plus технологията на отглеждане. Можем да се похвалим с нови 3 хибрида там и така предлагаме 4 хибрида. Портфолиото на Corteva като цяло е много добре балансирано. Смятам, че днес след проведената среща и разговори с производителите, всеки един фермер успя да хареса не само по един хибрид, а точно както винаги препоръчваме, по няколко, с цел оптимизиране на производството си и най-вече с сигурността, която му носи селекцията на Пионер.